лични контакти, да обсъждаме помежду си с бизнеса, защото във връзка с тази гъвкавост, понеже тук последната доклада така е свързана и с тази тема с инвеститорите, Европейската комисия, Европейския съюз предвижда промени, свързани с създаването на нови дружества и фирми с оглед улекотяване на административните процедури, както си говорихме с вас и на предходно заседание и на това в палатата, което бяхме. Проекта EU Inc., който в момента на дневен ред ще предвиди създаването на дружества за по-малко от 48 часа на територията на целия Европейски съюз от инвеститори, стартъп предприемачи, хора от бизнеса, които ще бъдат улекотени от административните тежести без изисквания за капитал. Също такса по-малко от, равнявайки се на 100 евро навсякъде в Европейския съюз. Тук адвокат Баев е много добре запознат с тези процедури, с отпадане на голяма част от административната тежест и с много възможности от страна на Европейския съюз за създаване на фирми с оглед да се стимулира предприемачеството. И знаете в срещите с бизнеса, които имате, сте от Общинския съвет, които представлявате икономическата дейност, много често чуваме за административни тежести, пречки, забавяне. В момента това се прави с цел стимул на предприемачеството в Европа и много голяма част от тези процедури, които до момента забавяха в различни държави, когато не говорим за България, това няма да бъде в конфликт с националното законодателство, но ще бъде Европейския съюз предвижда да бъде с цел много гъвкаво и плавно позициониране на това, което желаят предприемачите да се случва от единен портал до 48 часа и по-малко, без финансови ангажименти почти, за да може бизнеса да не бъде спиран. Това е само първата мярка от поредицата от мерки, които Европа възприема за стимули на икономиката, предприемачеството и това, което нас не засяга тук в Бургас е много важно, индустрията, защото голяма част от инвеститорите, които идват, прилагайки местното законодателство, това ще бъде една много добра възможност за тях, но предлагам следващите на срещата, които да направим, да видим част от мерките, другите, които се предвиждат от Европа и да чуем бизнеса в нашите срещи, които предстоят, какво друго можем да предложим. Това беше една информация, която така част от вас също обсъждахме и исках да споделя на всеки един от колегите. С това предлагам, колеги,